Нека проброим заедно от 0 до 19. Така, тук имаме 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и сега трябва да отидем към двуцифрените числа. Така, тук имаме 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 и 19. Сега, защо направих това? Целият смисъл беше за да видите каква е логиката за тези числа, особено пред двуцифрените. Както виждате, всяко едно от тях има единица за първа цифра и това едно е на мястото на това, на което наричаме десетиците. Това буквално ни казва, че при всяко едно от тези числа тази единица представлява една десетица. И какво имам предвид? Ако отидем тук горе при 10, това ни казва, че тази единица представлява 10 и след това тази 0 представлява 0 единици. Така че 10 е 10 плюс 0. И сега ще кажеш, добре, каква е голямата работа? Знаехме вече, че всяко число плюс 0 е същото това число, но мисля, че ще видите какво имам предвид, когато отидем на по-долните други числа. Така, нека видим. 11, например, е равно на жълтата единица представлява 10, а пък тази розова единица представлява 1. След това 12. Сега 12, тази жълта единица е 10, а тази розова двойка представлява 2. И сега можем да продължаваме и мисля, че вече разбирате на къде отиваме. 13 е 10 плюс 3, 10 плюс 3, 14 е 10 плюс 4. 10 плюс 4, 15 е равно на 10 плюс 5. И сега ще ви помоля да спрете това видео и да направите останалите числа. Опитайте се да напишете 16, 17, 18 и 19 като 10 плюс някакво друго число. Само за да се уверим, че наистина сте схванали каква е логиката за тези числа. Да речем, че сте го направили вече и сега ще продължа 16, всъщност мога да напиша навсякъде 10, 10, 10 и сега просто трябва да добавя 16 е 10 плюс 6, 17 е 10 плюс 7, 18 е 10 плюс 8 и 19 е 10 плюс 9. И сега, когато разпишем по този начин числата, вече става много ясно, че тази единица във всяко едно от числата представлява 10 и че цифрата от дясната страна просто представлява единиците.